Здравейте на всички! Какви хора, бе? Какви хора? Здравейте на всички и добре дошли в нашия канал Мо-Енко, накратко Монко. Аз съм Моника, това е Котсто и днес излезнахме накрая от офиса. Вънка е прекрасно времето, стопли се. И така, в днешното видео, хора, ще видите няколко ситуации, в които сме поставили и момчетата, и момичетата, за да видим как те ще реагират на тях. Някой има разлика, в някой няма разлика. Общо взето нас момчета сени ни пука. Момичета много се превъзнасяте, влизате в роли. Надяваме се да ви харесат. Напишете ни в коментарите в коя ситуация вие сте се припознали, защото със сигурност ще се припознаете. И така, приятно гледане. Да. Ало, здрасти! Обаждам се да ти кажа, че изобщо няма да излизам днес и не се опитвай да ме разубеждаваш, защото няма да стане, решила съм го. Как? Аз вече пътувам към вас. Като цяло изглеждам супер зле, напълняла съм, това е едно на ръка, второ, че и ми е излезнала пъпка по средата на челото, точно над носа, разбираш ли, просто не мога да се понасям. И изобщо, като цяло всичко е супер зле, разбираш ли, просто няма да излизам. Виж се, бе, че ти си прекрасна във всеки един аспект, сега нямаш минуси. Сега това, че малко си добра... хубава си. Хубава. Дай да отидем на ресторант да хапнем, ще се оправи всичко. Аз страхотно, значи, изглеждам ужасно, но ти ме обичаш и така. Просто много успокояващо, супер много ти благодаря. Плюс това, аз ти казвам, че съм дебела и ти ми казваш, излез да хапнем, за да се успокоиш. Айде, слънче, моя. Ти подиграваш ли ми се нещо? Изобщо не знаеш какво да кажеш, ти просто никога не знаеш какво да кажеш, разбираш ли? Не ме търси. Готов съм. Време беше, аз направо слепнах с тази пейка тук. Мерси, че дойде. Виж сега, бе, че аз по принцип не обичам да съм груба с тебе, обаче това просто... Толкова шлак, дето си го облякал, искам веднага да го сваляш, даже не искам да го описвам. Да го махам ли? Що? Да не мислиш, че ми е топло? Просто ми бърка в очите, разбираш ли? Аз просто не мога да повярвам, ти излезеш като някакъв барак. Целият си мръсен. Аз така с теб няма да излезна, не знам какво си помислил. Че остаеш шушляка, ами ти видял ли си кьосаната тениска, бе, човек? Тениската ли? Тя май си е така. Нещо да си чувал за гребен, за коса, ресене, нещо. И просто, моля ти се, тази шапка не я свали цял ден. Знаеш какво? Хей си работата, супер съм си. Ай. Какво, бебчо, викаш? Какво прави без мен днеска? И аз бях без тебе, котенце. Бях с момчетата. Еми, беби, и аз бях с едни момчета. Ама не играхме мач с тези момчета, дето бях с тях. Била си в университета. Днеска е събота. Ами не точно, бебче. Смисъл, дето ти викам с тези момчета да бях. И беше много забавно с тези момчета. И едното момче ми вика, утре ще дойда да взема с моята кола да ходим на университет заедно. И аз викам, вземи ме. Беби, на теб изобщо пука ли ти някаква за мен? Ти някаква ревнуваш ли ме изобщо? Ти ще ми обърнеш ли внимание, бе, човек? Константине! О, те! Нищо, кафенци. Така, се чуем. Ами аз утре с него ще излезна и ти няма да разбереш, бе. Сметката ще може ли? Еви, извинявай, че закъснях, обаче колата ми се развали. И това ме излиза цвете, откъде го намери? Ай, сядай. Къде да седа? Еми ето, то стол. Аз го прибрах, защото даже не исках да сядаш до мен дори. Изобщо. И като цяло само ти кажа, че изобщо ме интересува какво си правя цял ден. Какво ме засяда? Къде беше Люся? В сервиза бях, къде? Серви. И после какво? Дойдох тук при тебе. Не, просто ме бесяваш, разбираш ли? Ти си такава скрита лимонка. Ти вечно нещо криеш, аз го виждам просто. Аз просто го виждам. Не мога да понасям, разбираш ли? И ще кажеш, че някаква флорт само случайно. Тя ти е оправила колата и не знам си какво. Ай, моля ти се, ако обичаш. Беби, кога си видяла
жена да работи в сервис изобщо за коли? Не ми трябва да съм виждала, бе. Аз много добре познавам ти колко си скрит, ти винаги лъжиш, бе, човек. Аз стоя тук и ще чакам и ти ще ми закъсняваш, защото си дал на някаква жена да ти и си говорил с нея. Ма изобщо не ме занимавай, бе. Беби, ай върни се, 10 часа е, къв цял ден съм стоял в този сервис. Знаех си, че съм прав. Знаеш ти. Какво знаеш? Нищо не знаеш. О, здравей, съдърче, как я караш? О, здравей! Как я караме ми? Аз още нямам книжка, аз из това пеша върва. Не бе, съдърче, питам те за живота как върви. Ох да, извинявай, аз съм малко отвеяна, не ме слушай какво говоря. Ами, добре съм. Ти как си? При теб как върви живота? Супер съм, по-добре не съм бил да ти кажа. Много се радвам, че се засякохме, обаче аз имам една среща и ще тръгвам, нали, за това. Да бе, споко. Ще се видим пак. Да, добре. Айде. Леле, откъде ми дойде това за тая книжка? И аз не знам какви са тия глупости. И косата ми е супер зле. Пак се изложих. Леле, колко я впечатлих. Все пак аз съм си супер чаровен. Ало? Бебчо, какво правиш? Нищо, отивам на училище. Какво училище, бе? Ние завършихме, вече сме в университета. Да, на университет съм, бе, тук с колегите си говоря, да. Ами, Бебче, днес ще взема твоята кола. Какво? Що ще ми я взимаш? Защото трябва да взема твоята, не можеш с моята. Как така? Ти, нали си имаш кола? Моята, то първо се питам, нали? Може ли, не може ли? То, нали, как да може? Тя колата е с мен, аз не мога. Ами, защото аз видях, че си с колелото и викам, ще взема колата неговата, защото моята, да. Не, то колелото е в багажника на колата, аз ще го вода на ремонт, то се развали, вериги и всичко, не. Ремонт викаш ми, защото аз пък съм до колата и като гледам ти не си с нея, май. Хубаво, добре, давам тя. Ама искам да си много внимателна, моля ти се, нали? Защото последния път леко си ми надрала волана с маникюра ти, с хубавите ти ноги. И вчера съм я мил вънка и вътре, така че моля ти се, нали, ако може, бъди внимателна. Бебчо, кога не съм била внимателна? Айде, че имаме една малка ситуация тук. И парктроника да пуснеш парк. Той сега за парктроника ли нещо ми беше казал, за гримовете ли нещо ми каза, нещо там. То ще се чуе, ако е нещо. Ами хора, това беше нашето видео за днес. Надяваме се то да ви е харесало, то със сигурност ви е харесало. В това хубаво време няма как да не ви хареса. Така че дайте лайк, напишете коментар, къде най-много сте се припознали, кое най-много ви е харесало и така. И също така вече може да ни последвате в платформата MySparks, където качваме доста интересни сторита. Нещо да кажеш? И да ни дадете по едно сърчице, ако те ви харесват. И това е. Живи и здрави! И до следващото видео!